Нека ви разведа и с нашата база, като първо започнем с склада на облицовки.com. Както вече знаете от предни видеа, тук предлагаме всички иновативни материали, като VPC облицовки, VPC врати, модулни бани и гъвкав камък. Продължаваме и с нашия склад за строителни материали. Хайде с мен! Естествено, ни посреща и нашия гъвкав камък. Тук предлагаме всичко за строителството. Бои, инструменти, работно облекло и строителни материали. Отсреща е и нашия интериорен магазин, който сега ще ви го покажа повече в детайли. Тук предлагаме всички интериорни решения, кухни, мебели, спални, всичко за вашето жилище. Завършваме нашата обиколка с нашия бетонов възел и в дъното имаме и арматурен двор.